Сине! Стоп! О, синко, тренировка ли правиш? Ами не, мамо, изхождам се. Ами, браво, мамо, браво. Аз съм така комшиката, пия по едно кафе и ще гледам турския сериал, нали няма проблем. Ето, не, пак ли на телефона си играеш, бе? Ми не, тате, маслини бера. Ти сине, мастурбираш ли? Оле, сине! Ами не, мамо, вечерята правя. О, сине, браво, бе, цицата ли полираш? Ми не, тате, ракиен давам. О, сине, гумата ли се правиш? Не, мамо, чакам автобуса. Здравейте, хора, ние сме Дада Зет и това клипче го направихме аз Цецо, понеже Алекс отсъства, нали, аз съм на него място. Да, и дано ви харесало. Пробвахме се при малко да направим бирпонг, обаче все имахме проблем с камерата, но това дано се получи хубаво, дано ви харесало. Ще качим, може би следващото клипче, може би пак ще е бирпонг, ще видим какво ще е и за сега до скоро.